From our archives, the Billy Graham Classic. Тази вечер искам да отворите заедно с мен на 13-та глава на Римляни. Римляни 13-та глава, започваме с стих 13, ако си носите Библиите. И тези думи са съвет от апостол Павел под вдъхновението на Святия Дух към младите хора. Тези думи: нека ходим благопристойно като хора, които живеят в светлината на деня, не в оргии или пиянства, не в блудство или разпътство, не в свади и зависти, но се облечете с оръжията на Господ Исус, като не се грижите за плътта, за да не угаждате на нейните греховни страсти. Библията е пълна с истории на млади мъже и жени, които са имали коража да кажат не на правилното време. И те са променяли животи и са променяли нации. Един от тези млади хора беше жена, красива жена, може би най-красивата жена в нейното поколение. Нейното име е Астин. Тя беше велика персийска царица. Нейният мъж беше Артаксеркс, чието царство се простира от Индия до Етиопия. Той е управлявал една от най-великите империи, които въобще светът е познавал. И определено е бил един от най-богатите хора, съществували в целия свят. И един ден той реши да даде 6-месечен пир. И в края на този пир Артаксеркс нареди на жена си Астин, царицата на Персия, най-красивата жена в света, да дойде и да се представи, танцувайки вулгарни танци, за да видят красотата й всички царе, князе и управници, събрани от целия свят. И Астин заяви това много ясно. Изпращайки послание обратно към царя, отговорът: не, аз няма да дойда и няма да танцувам. И така Библията осъжда желанията на плътта, похотливостта. Яков казва: но всеки се изкушава увличан и примаман от собствената си похот, а похотта като зачене ражда грях и греха извържене ражда смърт. Астин каза не. Но Астин, Ваше Величество, ще изгубите своя трон. Ваше Величество, ще изгубите богатството си. Ваше Величество, ще изгубите хубавия си живот. Отговорът е все още не. И това не, което е записано в книгата Естир, промени историята. Защото ако отговор на тази царица Астин не беше не, еврейският народ щеше да бъде унищожен. Защото един зъл човек, Хитлерът на неговите дни, наречен Аман, беше съставил план за унищожение на всички евреи. Но царица Астин каза не. Тя изгуби трона си, изгуби богатството си, изгуби властта си. И царица Естир се възкачи на трона. Какъв велик Бог имаме! Толкова много млади мъже и жени са казвали не. Не ме интересува какво е предложението, не ме интересува какво губя, дали е известност. Аз имам волята да кажа не на нещата, които са грешни. Слава на Бога, ние имаме хиляди млади хора от единия брак до другия, които казват да на Христос и не на света, не на плътта и не на дявола. Не знаем много за тях, но те са там, в нашите университети, в нашите колежи, в нашите гимназии. Все повече и повече млади хора казват не на злото и да на Исус Христос. Ето още една млада личност в Библията. Младеж на около 16 или 17,
Той беше в Ерусалим, когато Ерусалим беше превзет от Навуходоносор. И той беше отведен през целия път до Вавилон, просто младеж на 17 години, заедно с няколко негови приятели. И когато стигна там, тези вавилонци, които бяха езичници, безбожници и какво ли още не, казаха на този младеж: знаеш ли, ти си избран? Ти ще седнеш на царската маса да ядеш от отбраните царски ястия и царското вино и ще бъдеш наблюдаван от цар и ще бъдеш голям човек в това царство. Царят иска да те обучи на всичко, което е вавилонско и ще бъдеш номер 1 в царството. Ти беше избран от Ерусалим. Ние искаме да обучиме група от вас, евреите, за да можем да управляваме вашия народ. Но Библията казва, но Данаил си каза в сърцето, че той не иска да яде от царските меса, които са жертвани на идоли, което е против еврейския закон, че няма да пие виното, което пие царя. Данаил каза не. Няма да го направя. И човекът, който отговаряше за това, видя куража на този младеж и каза: добре, ще пробваме за 10 дни да видим как ще изглеждате тогава. И в края на 10-тия ден Данаил и неговите приятели изглеждаха много по-добре от всички останали, които ядяха от царската храна и пиеха от царското вино. И това малко не, което Данаил каза, го подготви за други нета, които щеше да каже. Когато му казаха, че трябва да спре да се моли на своя Бог, иначе ще го хвърлят на лъвовете, Даниил каза: не! Аз няма да се поклоня на царската заповед. Аз ще продължа да се моля. Той каза не на Валтасар. Когато Валтасар каза, че ще го направи третия в царство и ще му сложи златна веришка на врата, само ако му обясни какво значи написаното. Даниил каза: не, Валтасаре, не желая твоите богатства, не ти ще даровете, не можеш да ме купиш. Нищо чудно, че Даниил се издигна до министър-председател на Вавилон. Министър-председател на 3 империи, 3 царства. Както виждате, дори светът почита човек, който може да казва не. Виждате ли, дори хората ще ви уважават за това нещо. Когато вземете решение да останете твърд в своите убеждения. Имате ли моралния кураж да останете твърди като Даниил и да кажете: не, аз съм решил в сърцето си и за това няма да открия себе си в наркотиците? Колко млади хора днес откриват себе си в наркотиците? И ето ви третия младеж, на име Йосиф. Неговите братя му завидяха, продадоха го като роб и беше заведен в Египет. И когато пристигна там, стана слуга в дома на мъж, който се казва Петефри. Петефри имаше изключително красива жена. Йосиф беше далеч от дома си, беше само на 16-17, красив, силен. И докато той работеше на мястото си, жената на Петефри, която беше много модерна и сексапилна жена, му хвърли око. Мъжът й го нямаше, беше на работа извън града и така тя покани Йосиф в нейната спалня. Йосиф си помисли, че тя го вика, за да свърши някаква работа. И така той влезе в спалнята и тя го сграбчи и му каза: Йосиф, искам да правиш секс с мене. В този момент Йосиф беше подложен на голямо изкушение. Далеч от вкъщи, сам, продаден като слуга от собственото си семейство, беше толкова лесно да се подаде на изкушението. Беше силен, красив, с възможности. Обаче той се отскубна от жената на Петефри и каза не и остави дрехата си там, въпреки че знаеше, че ако направи това, което тя иска, щеше да бъде любимия слуга, щеше да бъде издигнат много бързо. Много богатства и почет щяха да бъдат негови.
Но той имаше коража и вярата да каже не. И Бог зачете това. Да, той отиде в затвора, но не след дълго Йосиф стана втория в Египет. И то по времето, когато Египет беше в величието на своята слава и сила. Сега секса е голям проблем за младите хора. Може би най-голямата битка в живота им. Какво да правите с сексът? Йосиф каза не. Защо Бог е против блудството? Първо, Бог не казва това, защото не иска да изпитват удоволствие от секса. Бог не е някакъв, който има някаква пръчка в ръката си и те преследва да те бие всеки път, когато правиш секс. Бог иска да се наслаждаваш на секса. Няма нищо наредно в секса. Бог ви го даде това нещо като част от вашия живот, като всяко друго нещо. То е същия глад, както гладът за храна, вода. Няма от какво да се срамувате. Нищо, от което трябва да се крием, това е част от нашия живот. Опитвали сме се да го прикрием по всякакви начини в миналото. А сега пък прекалено говорим за него и е прекалено открито всичко. Но Бог каза, че има определени правила и граници, които засягат секса. Ако ги спазвате, ще получите цялата пълнота, радост и щастие, които съществуват в секса. Обаче, ако ги прескочите, ще разрушат живота ви и вашата душа. Нека видим защо Бог казва, че блудството е грях. Първо, за да предпази брака ви. Да предполагам, че всеки живее както си иска и че спи с всяка жена, която види, и жена с всеки мъж, който види. Не може да имате семейство, това ще разруши вашия брак. Точно това ще стане. На второ място, Бог иска да предпази вашето тяло. Много млади хора не знаят някои факти и аз ще ви ги кажа сега такива, каквито са. Бог ти казва да не вършиш блудство, за да предпази твоето тяло. Твоя брак, както и да ви предпази от повреждане на вашата психика. Много от моите приятели психолози и професори по психология казват, че чувството на вина, емоционално разстройство, несигурност, чувство за липса на любов са налични днес поради вършене на сексуални грехове. Това причинява дълбоки психологически травми в младите хора. Йосиф беше изкушен и той каза не. Вие сте изкушавани и много от вас са казали да. А вие ще кажете, Били, какво да направя сега, след като съм казал да? Приеми Христос в себе си, понеже умирайки на кръста, Той проля кръвта си за теб. И Библията казва, че кръвта на Исус Христос очиства от всеки грях. Той може да очисти вашето минало. Всяка една част от него, всяка рана. Може да те освободи от този товар. Колко велико е да получиш освобождение от този товар на вина, който ви тежи сега. Предайте живота си на Христос. Позволете му да дойде в сърцето ви и да ви прости миналото. Но още повече, Той ще ви даде силата да кажете не на греха в бъдеще. Ще бъдете изкушавани, не е грях да бъдеш изкушаван. Изкушението не е грях. Да сте изкушавани не означава, че вършите грях. Но ако се предадете на изкушението, тогава вече извършите грях. Всички християни са изкушавани всеки ден. Не позволявайте на дявола да ви обезкуражава, понеже сте били изкушавани. Вие ще бъдете изкушавани. Но само ако се предадете на изкушението, тогава вече извършвате грях. Бог ще ви дава сила да кажете не на изкушението, ако му позволите. Павел каза на Тимотей, пази себе си чист. Той му каза, избягвай младежките страсти, похотта. И така, ако вземете едно порнографско списание и започнете да го разглеждате и започнете да му се наслаждавате, вече губите битката.
И ако позволите на тези мисли вече да останат в главата ви и продължите да ги мислите за това постоянно, това се нарича вече похот. И похотта е грях. Но ако просто някаква зла мисъл дойде в ума ви, това не е грях. Грях е когато я задържите там. Когато започнете да си играете с нея, да фантазирате и започнете да ставате зли във въображението си. Точно както хората в дните на Ной. И това води до следващата крачка, която всъщност е да се поддадете на изкушението. И така, четвъртият човек, когато искам да ви представя, млад мъж, чието име е Моисей. Писанието казва в Евреи 11 глава: с вяра Моисей, като порасна, отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда заедно с народа Божий, отколкото да има кратковременна греховна наслада. Писанията казват няколко неща тук. Казват, че има наслада в греха. Никой, който върши грехове по света, не те лъже, не ви лъжат. Може да излезеш в света, ще имаш наслада. Може да отидеш на дискотека, може да отидеш на ресторант, където всички сервитьорки са без горнища, може да отидеш да се напиеш, да вземеш наркотици, може да имаш удоволствието от греха. Библията казва това. Но те са кратковременни. Но накрая идва празнината, невроза и всякакви психологически, морални и духовни проблеми, които евентуално ще те разрушат. Моисей имаше избор. Моисей можеше да избере целият Египет. Понеже беше близо до трона, можеше да бъде както фараон, да управлява най-великата империя в неговите дни. Моисей беше велик военен командир. Той беше син на велик император. Но Моисей като млад човек взе решение. Той взе решение да обърне гръб на всичко това и да служи на Бог. И избяга в далечната пустиня за 40 години. И аз мога да си представя как през всичките тези 40 години Моисей е мислил много пъти, че е направил грешка. Мислил си е за лукса в дворците на фараона, мислил си е за всички военни кампании, които е можел да води с войската и да бъде герой, когато се завръща. Мислил си е за хвалбите на хората, за всичко, което би могъл да има. Живеейки тук в пустинята, за 40 години, той не знаеше, че неговото име ще бъде в историята. Той не знаеше, че 4000 години след като се роди ще бъде изобразяван върху картини. Не знаеше, че ще бъде един от най-великите хора на всички времена. Той не знаеше, че историческите книги ще говорят за него. Той взе това решение вътре в сърцето си пред всемогъщия Бог. И Бог го почете и го благослови. И сега целият свят знае за него, като един от най-великите мъже в цялата история. Той взе решение да каже не на правилното време. Библията казва, че този, който обича удоволствие, ще обеднее. Ще обеднее духовно. Еклесиаст 1 казва: и предадох сърцето си да познае безумие, удоволствие и глупост, но това води до агония на духа. Павел пише на Тимотей: а онази, която живее в удоволствие, жива е умряла. Библията ни предупреждава за повече любов към страсти, отколкото любов към Бога. И така, какво казва Библията за разликата между удоволствие и радост? Може да имаш удоволствие. О, да, може да се мотаеш, да се забавляваш колкото си искаш. Но дълбоко в сърцето ти нямаш радост. Радостта, онази радост, която Бог би искал да имаш, не е там, липсва, понеже има празнина в живота на удоволствията. Нещо липсва. Понякога си мислиш, че си го намерил, излизаш в града, прекарваш приятна вечер и си кажеш: намери го. Но после осъзнаваш, че всъщност не е това. И после правиш нещо друго, и после нещо друго, след това нещо друго. И не след дълго поемаш път към наркотиците и си мислиш, може би това ще запълни празнината.
И когато това приключи, разбираш, че това не е. Какво е? Ще ти кажа какво търсиш. Търсиш Бог. Не го осъзнаваш, но ти търсиш Бог. И това са младите хора в Америка, които точно това търсят. Те търсят това, което Бог може да направи. Знам млади хора, които се женят и си казват: о, човече, когато се женя, това ще реши всичките ми проблеми. Нека ти кажа, твоите проблеми тъкмо започват. И твоята радост тъкмо започва, ако бракът ти се основава на Христос. Вижте, това, което търсите, вашия господин перфектен или госпожица перфектна, единствено може да го намерите в Христос. Ще разбереш, че като станеш сутринта, въобще не изглежда така, както предната вечер, когато ти е донесъл букет с цветя. А той пък ще разбере, че закуската въобще не е вкусна като на мама. И няма да отнеме дълго време, докато започне периода на напасване. И това има нужда от Христос. И ако нямате духовни ресурси, вашият брак е в голяма беда. И това се случва на почти всички двойки. През първата година може всичко да е наред, но схватката идва втората, третата, четвъртата година и на петата година 75% от всички тинейджърски бракове в Америка претърпяват разруха. Освен ако Христос не е в сърцето и може да се молите върху вашите проблеми, да четете Библията заедно, да отнесете всички ваши проблеми и различия пред Бога. Моисей предпочете радостта да следва Христос, отколкото удоволствията на суетния живот. И младите хора казват днес: ние не искаме материализъма на това поколение. Искаме нещо друго и се опитват да го намерят в нещо друго. Наркотици, алкохол, секс. Но могат да го намерят единствено в Исус Христос. Ето този морски пехотинец ви е казал къде го е намерил. Изгубил си е ръката, окото, преминал е през всичко това и се изправя тук с най-голямата си усмивка, за да ви говори за радостта в Господа. Само Христос може да направи това и може да го направи за теб, ако положиш вярата си в Него. Яков казва: вземете цялата радост, когато имате неприятности. О, да, ще имате неприятности. Животът с Христос не е лишен от неприятности. Да, може да имаш неприятности и проблеми, но може да ги посрещнеш с радост, даден от Святия Дух. Радостта, която толкова много търсите в удоволствията на света, може да намерите само и единствено в лично взаимоотношение с Исус Христос. Познавате ли Христос? Той ваш Господ ли е? Ваш Спасител? Приели ли сте го? Призовавам ви да го направите точно сега. Всички вие станете, мъже, жени, млади хора. Елате, застанете тук на тази платформа и кажете: аз искам Христос да прости всичките ми грехове, моето минало. Аз искам да знам, че ще отида в рая. Искам Христос в моето сърце. Искам да знам, че съм спасен и че мога да се срещна с Господ по всяко време. Станете, елате, ще изчакаме. Стотици откликнаха на призива на Били Греъм да предадат живота си на Исус Христос. Вие може да направите сега същото посвещение точно там, където сте. Special friends are waiting to talk with you and pray with you about this most important decision.
Може би гледате сега по телевизията и както виждате не стотици, а хиляди хора на този стадион са на път да предадат живота си на Исус Христос. Не си спомням друг път, кога съм виждал толкова много хора да излизат наведнъж. Вие може да направите това посвещение към Исус Христос точно там, където сте. Във вашия дом или в бара, или лобито на хотела, където и да се намирате. Може да кажете да на Христос. Искам да ви помоля да го направите сега. Сведете глава и кажете: о Боже, аз съм грешник, имам нужда от Христос. Искам Неговата прошка. Той ще дойде във вашето сърце и ще промени целия ви живот.